Така, Дора. Паднати се красавицата и звяра. Да. Така, да видим тук какво пише. Живял някога красив принц в блясък и величествен замък, но макар да е имал всичко, което си пожелал, принцът бил разглезен и безсърдечен. Една зимна нощ в замъка пристигнала стара просекиня и предложила на принца прекрасна роза в замяна на подслон, ала отвратен от грозотата й, той я прогонил. Тогава изведнъж старицата се преобразила в красива вълшебница. Тя превърнала принца в отвратителен звяр и омагьосала целия замък. Ако принцът се научил да обича и спечелил любовта на някоя девойка преди и последното листче от прекрасната роза да се отрони от света й, магията щяла да бъде развалена. Ако ли не, той бил обречен да остане звяр завинаги. Много лоша магия. Недалеч от замъка в едно малко градче живеели красива девойка и на име Бел. Тя много обичала книгите и прекарвала цялото си време в четене. Затова хората в селото я намирали за странна. Но тя била и безмерно красива. Затова Гастон, най-силният и самонадеян младеж в селото, искал да се ожени за нея. Но Бел съвсем не желала да се омъжи за грубянина, който постоянно хулял хората. Не просто не обичал да чете книги, но и гледал на тях с пренапрежение. И така. И аз тази служа учила, бе. Спокойно, ще прочета и това. Така. Бел живяла с баща си, Морис. Той винаги бил зает с изобретяването на нови чудати творения, а във всичките му експерименти досега приключвали с едно голямо бум. Девойката бързала да се върне вкъщи, където баща й работел по новото си изобретение. Никога няма да поправя тази машина, въздъхнал той. Напротив, ще се справиш, насърчава го Бел, а утре на панаира ще спечелиш първото място. Дано. Така. Благодарение на подкрепата на дъщеря си Морис, бързо намерил начин да поправи изобретението си. След това го натоварил на каруцата и се отправил към панаира. Бел знаела, че хората в градчето смятали баща й за странен, ала тя му вярвала с цялото си сърце. Паднал мрак. Това си е вече за лампа. Черни букви на синя фон. Паднал мрак, а Морис все още не бил стигнал до панаира. И сега ме карате ме по-скоро да светна лампата, защото аз не мога да видя буквите. Така е по-добре. Слушай сега. Дора. Паднал мрак, а Морис все още не е бил стигнал до панаира. Пътеката става все по-тъмна и кръволичеща и много скоро
Изобретателят се загубил в гората. Изведнъж се разгневил, разнесъл вой на вълци. Филип, конят на Морис, се оплашил, захвърлил ездача от гърба си и избягал надалеч. Разрящите вълци гонили Морис, докато накрая не го пристигнали до огромна външна порта. Клетият човек заблъскал по нея, докато не се отворила и той успял да влезе вътре. Морис пристъпил предпазливо в вътрешността на огромен дворец. «Хей, има ли някой тук?» попитал той и хванал един свещник, за да освети пътя пред себе си. «Добър вечер!» поздравил го в отговор свещника. Морис не можел да повярва на очите си. Замъкът бил пълен с омагьосани предмети, които умеели да говорят и вървят. Свещникът на име Люмиер и неговия приятел часовникът Коксурт отвели Морис до меко кресло, поставено пред топло огнище. Тогава в стаята неочаквано влетял ужасяващ звяр. «Значи си дошъл да зяпаш?» измъжал той. «Моля ви, нямам задни мисли». Започнал да заеква от страх Морис. «Просто търсех подслон за през нощта. Ще ти дам аз един подслон», изревял звяра, а след това затворил Морис в тъмницата. Мали този човек. Междувременно Гастон решил, че денят на сватбата му най-после бил дошъл. Сигурен, че Бел щяла да приеме, той побързал да се погрижи за всички приготовления, още преди да й предложи брак. Това се казва така. Бел била много изненадана, когато Гастон ни съобщил, че това бил нейният щастлив ден, в който мечтата и да се омъжила за него щяла да се сбъдне. Тя обаче отхвърлила предложението му, което направо го обесило. Направо го обесило. Точно тогава в двора влетял Филип, ала бил самичък, бил мигом се втрещяла за баща си. «Какво има, Филип? Къде е татко?» запитала тя оплашения кон. «Трябва да ме заведеш при него». Навън вече започнало да се смърчава, когато Филип най-после отвел Бел до портата на страшния дворец. Там тя намерила на земята шапката на баща си. Решена да открие Морис, Бел влязла смело в зловещия замък. Красивата девойка сила замъка, докато не открила баща си в тъмницата. «Бел, трябва да си вървиш», проплакал Морис, когато зърнал дъщеря си. Но било твърде късно. Звяра яростно изревал оценките на тъмницата. Бел му се промолила да пусне баща й, а вместо това предложила тя да заеме мястото му, ала звярат бил готов да приеме само при едно условие. «Трябва да останеш тук завинаги», казал той. Морис се върнал обратно в града, където с викове и молби започнал да търси някого способен да спаси Бел от ужасяващия звяр. А във всички се измисляли на молбите, изсмяли на молбите на откачения стар Морис. Всички освен Гастон. Той току-що бил измислил начин как да използва Морис, за да принуди Бел да се омъжи за него. Ето. Морис кори планове. Как да привлече Бел?
Обаче, какво станало вътре през това време? А през това време обратно в двореца Бел се сприятелила с чайника госпожа Поц и сина и Чип, както и с останалите омагьосани предмети. Един ден и се поискало да разгледа замъка, и тъй като звяра и бил забранил да ходи в западното крило, това принудило любопитството й. Коксурт и Юмиер се опитали да я разобедат, но Бел успяла да им се измъкне и се закачвала по стълбите. Но така Бел надникнала в затъмнената стая и ахнала. Завесите били раздрани и изпочупени мебели огромни били разпилени по земята. Сякаш някой бил разбил всичко в пристъп на гняв. Тогава девойката забелязала сиянието на красива роза, затворена под стъклен похлупак. Няколко от цветчетата и били окапали. Ето. Виж. Виждаш ли? Заслепена от красотата и тя преместила покривалото и понечила да й докосне. Но преди да успее, звяра слетял в стаята. Предупредихте никога да не припарваш тук, изревал той. Осъзнаваш ли какво щеше да сториш? Изчезвай. Ужасена и оплашена Бел избягала от замъка. Каквото и да съм обещала, не мога да остана тук, нито миг повече, поплакала тя. Намерила Филип и заедно препускала към гората. Но скоро свирепите вълци ги обградили, ала преди да успеят да ги нападнат, звяра изкочил от сенките, ръмжащ и озъбен. Той успял да подплаши вълците, а когато гуденицата се разбягала, Бел била в безопасност. Но не можела да остави звяра сам. Той е бил пострадал, за да спаси Бел. Пожелала да се погрижи за раните му. Ако не беше избягала, това нямаше да се случи, оплаквал се той. Ако не ме беше оплашил, нямаше да избягам, отвърнала тя. А после добавила: благодаря, че ми спаси живота. Няма нищо, отговорил звярът. Междувременно Гакстон се срещнал със собственика на градската лудница, за да го подкупи да обяви Морис за луд. Бащата на Бел щял да бъде заключен в лудницата, освен ако Бел не пожелава да се омъжи за Гакстон. Дните минавали и Бел започнала да забелязва добрината у звяра. Той се учил как да бъде по-нежен и мил. Прислугите наблюдавали двамата с надежда и дори Чип усещал, че се случвало нещо специално. Нещо специално се случвало. И така. Бел и звярат сякаш най-после започвали да се превързват един към друг. И може би, заклинанието най-после щяло да бъде развалено и всички отново щели да бъдат хора. Един ден звярат организирал приказна вечеря. Изглеждал много добре в костюма си и се постарал да се държи като джентълмен със своята дама. Под звуците на нежна музика той прегърнал Бел и двамата затанцували с осветената от блещукащи свещи бална зала. Звяра се взирал в Бел. Вече я обичал, но дали би събрал коража и да го признае?
Те се харесали. Но как продължава приказката? Попитала дали животът в замъка я правил щастлива. Тя отвърнала, че не е много щастлива, ама искала да види баща си. Затова звярат и подарил вълшебно огледало, което да разкрил образа на Морис. Но за нещастие той изглеждал болен, въпреки че върху магиосаната роза било останало едно листенце. Звяра освободил Бел от обещанието и пуснал да си върви вкъщи, за да помогне на баща си. Девойката веднага побързала да се върне от дома, но щом пристигнала, някой почукал на вратата. Господинът от лудницата бил дошъл да вземе Морис, баща й. Докато пазачите дърпали възрастния човек към каретата, Гакстон се изпречил на пътя на Бел. Може ли да успея да разчистя това малко неразумение, ако се омъжи за мен, рекал той. Никога, отвърнала Бел. За да докаже, че баща й не е луд, Бел показала на събралите се тълпа образа на звяра в обагносеното огледало. Той е мой приятел, им казала тя. Изпълнен с гняв и ревност, Гакстон грабнал огледалото. Да убием звяра, той е опасен. След това затворил Бел и Морис в дома им и повел хората си към гората. Когато стигнали до замъка, Гакстон заповядал на Гакстон заповядал да разбият портите. А щом най-сетне успели, нашествениците нахули вътре, но магиосаните предмети били подготвени и на нападението. За качалката гардеробът захлопал с вратите си, столовете заритали и заедно успели да изгонят нападателите. Само Гакстон останал вътре. И щом открил звяра, веднага вдигнал ръката си към него. Но звяра си не желал да се защитава. Без Бел той вече не се интересувал от нищо и от никого, дори от живота си. Когато стрелата на Гакстон го пронизала, звярат залитнал, щупил прозореца и паднал върху покрива отдолу. Гакстон последвал звяра. Ставай! Креснал той. Какво има? Твърде мил и нежен си, за да отвърнеш. Горбянинът вече бил вдигнал острото си оръжие за звяра, ала преди да успее да го пробуде, гласът на Бел достигнал до тях. Не, крещяла тя. Двамата с Морис били успели да избягат и бързала много, с надеждата да стигнат до замъка на време. Изненадан от намесата на Бел, Гакстон спрял. Звярат чул гласа на девойката и отправил поглед към нея. Бел, прошепнал той. Сърцето му се изпълнило с надежда и това възвърнало желанието му да се защитава. Той скочил към Гакстон и го вдигнал над гърба на тръба на покрива. Пусни ме, моля те, не ме наранявай, помолил се Гакстон. Но звярат бил променен. Той вече не желаял да наранява никого, дори и Гакстон. Затова го оставил настрани и тръгнал към Бел. Но нечестният Гакстон пробол противника си в гръб. Звяра изревал от болка и се улулял, недоволно бутайки Гакстон от покрива. С писък той бил погълнат от тъмницата, докато летял надолу към камъните. Бел
издърпала звяра на безопасно място и коленичила до него. Ти се върна, прошепнал той. Поне успях да видя лицето ти за последно. Моля те, не ме изостави, проплакала девойката. Обичам те. Докато плачела, горчиво паднало и последното листенце на розата. Внезапно двамата били обърнати от сияйна светлина. Обгърнати, която затанцувала около тях. Бел наблюдавала невярващо как звяра се превръщал в приказен младеж. Бел, усмихнал се той. Аз съм. Девойката се е вгледала в очите на принца. Наистина си ти? Отвърнала тя с почуда. Вълшебна светлина облява целия замък. Зазвънели радостни смехове, когато прислугите върнали отново човешкия си вид. Заклинанието било развалено. Това е чудо, възкликнал Люмиер. Но никой не е бил по-щастлив от Бел и нейния приказен принц. Ще живеят ли дълго години щастливи? Попитал Чат. Разбира се, отвърнала госпожа Поц. И така и станало. Хареса ли ти приказката? Сега ще почиваме и може и следващата приказка да чакаме.